Кажете сега. Радо! Кажи, кажи бе! Какво правиш, боче? Правя си сметка на телефона. Пак ли пращаш SMS? Не. Обаждам се на хората да ги покана за рождения ден, бе. Ботио. Ей. Вие какво правите? Ти се отваш без пари. Е. Браво, бе, вас. Има ли хора? Вие бе, бус. Вие сте много силни, бе. Стивън Хилвич си е по-бой. Да не премираш, бе, утре. Радо. Сета, кой итем не се ползва за танкване на радостина? Паладински. Някакъв рейч има ли сега? Няма хора, че идят само мен, са от някаква 20 пистота. Ясно.